Добре дошли в Royal Perspectives Media. Аз съм Камерън Кинг и в този канал се молим с писанията, превръщайки Божието Слово в лична, силна молитва за всекидневния живот. Днес започваме едно силно пътешествие през Евангелието от Марк, книга, която започва с неотложност и цел. В Марк 1 глава, стихове от 1 до 3, виждаме пророческия призив да подготвим пътя за Исус, призив, който и днес продължава да звучи. Мисията на Йоан Кръстител не беше само за неговото време. Това ни показва как животът ни може да направи място за Исус да действа в света около нас. Докато се молиш днес, помоли Бог да използва твоя глас и твоите действия, за да помогнеш да се подготвят сърцата за Него. Ако тази молитва те насърчава, сподели я с други, които също искат да направят Исус познат. Сега, нека прочетем нашия текст от 1 глава на Марк. Марк, 1 глава, стихове от 1 до 3. Началото на благата вест за Исус, Месията, Божия Син. Както е писано от пророк Исаия: ето, изпращам вестителя си пред тебе, който ще приготви пътя ти, глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя за Господа, направете прави пътищата за Него. Сега нека се помолим с този стих. Татко, както Йоан Кръстител подготви пътя за Исус и Неговото послание, използвай моя живот, за да подготвя пътя за Него и Неговото послание чрез мен. Където и да отида на работа, на семейни събирания, в магазини или фирми, ще сея семената на Евангелието, които ще доведат хората до следване на Исус. Моля се за това в Неговото прекрасно име. Нека бъде така. Благодаря ти, че се помоли с мен с тези стихове днес. Това е Royal Perspectives Media, аз съм Камерън Кинг. В този канал се молим с библейски стихове, превръщайки Божието Слово в лична, силна молитва за всекидневния живот. Ако тази молитва те е насърчила, укрепила твоя път или ти е помогнала да се доближиш до Исус, благодаря ти, че се присъедини към мен. Ако си нов тук, не забравяй да се абонираш за канала и да изгледаш въвеждащото видео, за да научиш повече за сърцето и визията зад молитва с писанията. Ако искаш да видиш тази молитва в писмен вид, можеш да посетиш моя блог на www.royalperspectives.com. Насърчавам те да пуснеш тази молитва отново. Направи я със свои думи. Използвай я като отправна точка за личното си време с Бог. Можеш също да напишеш своя собствена молитва в коментарите подолу или да споделиш други начини, по които си видял и се е молил с този пасаж. Твоята гледна точка може да помогне на някой друг да срещне Бог чрез Неговото Слово по нов начин. Благодаря ти, че гледа и с нетърпение очаквам отново да се молим заедно с писанията.